Заразените с коронавирус в Шуменско записаха рекорд по брой за ден. 27 са новите случаи, а заразата превзе община Каолиново. Положителни проби са дали и 5 деца на възраст между 1 и 13 години. 8 работници от голямо предприятие в общинския център Каолиново също са заразени с COVID-19. Най-много положителни проби за коронавирус има в село Такач. То е на няколко километра от поставеното доскоро под карантина като огнище село Изгрев. Да няма по-хубаво, ама притеснявам с вас. Ние се пазим, ама не знам другите. Тук те не излизаме на улицата. Горе сме. И се пазваме. Общинските и здравните власти са търсили контактни лица на местният фелшер, който пръв е дал положителна проба. Основното огнище е в село Такач, 25 човека. Основната причина е фелшера, цяло племе. Информацията, която имам, фелшера не е ползвал никакви предпазни мерки, поради факта, че е отричал, че такъв вирус изобщо съществува. Той е прегледал хора болни от Изгрев, заразил се от тях и след това е предал заразата в община Каолиново. 80-годишният фелшер и съпругата му бяха настанени за лечение в болницата в Шумен. По собствено желание обаче те напуснаха лечебното заведение. С линейка бяха транспортирани до дома си в село Климент, където ще бъдат под карантина. Междувременно положителни проби са дали и 8 работници в предприятието за добиване на каолин в общинския център. В предприятието оказа се, че болен, който е тестван в болницата, който работи в каолин, е с положителен резултат и оттам тръгнахме и в каолин. В момента ръководството на каолин правят свое разследване. Откъде той се е заразил? В каолин са тествани 60 души. Там пряко работят в производството около 120 човека. В рамките на ден-два ще бъдат тествани останалите 60. В Шуменско от началото на епидемията с COVID-19 има регистрирани 102 случая. Нови двама души с коронавирус са приети в многопрофилната болница за активно лечение в Шумен. Това са семейство възрастни хора, които по предварителна информация видяхме от Националния център вчера са изследвани и са положителни за COVID-19 в увредено състояние с дихателна недостатъчност все още лека степен. В момента се уточняват, правят им се допълнителни изследвания, рентгенови изследвания, кръвно-газови анализ, така че към момента мога да кажа само по субективни оплаквания, че са в увредено общо състояние. Към днешна дата в Шуменската болница са настанени 11 души с потвърдена коронавирусна инфекция. Днес е изписан руският работник, който е показал 2 отрицателни проби. Със заповед на директора на РЗИ, доколкото знам, ще бъде под карантина още 2 седмици. Всеки момент очаквам техните ръководители да дойдат да го транспортират до Нови пазар, до лагера и това е. Първият прият в болницата от село Изгрев, 46-годишен мъж, е в тежко състояние и е на апаратно дишане. По принцип всички тези пациенти, които са прияти в болницата, са в силно увредено, да не кажем, тежко състояние. При тях днес на картината флуктуира, ако днеска са малко по-добре, следващия ден пак задълбочават клиниката. Така е, бавно протича лечението, флуктуиращо, а този пациент специално, както питате, продължава да бъде в тежко състояние на изкуствена бедотолна вентилация, следят се неговите показатели в изолации, в 2 зали, в реанимация, които са допълнително преустроени, това са бивши операционни зали и продължава лечението. Доктор Димитър Костов допълни, че би могло да възникне проблем с персонала, който обслужва пациентите с коронавирус. Персонал на болница не е толкова голям, работим на минимум, може да се каже, но така ще бъде, докато не се промени системата. Сега, може би знаете, в двора на болницата има 4 лечебни заведения, които казват болнична помощ. Това е пилеене на ресурс на 4 места. Ако са концентрирани в едно лечебно заведение, то би било много по-добре оборудвано и от към персонал, и от към апаратура. Така че просто си пилеем си ресурсите в момента. Доктор Костов подчерта, че болницата има нужда от защитни облекла и предпазни маски. 59 случая на остри заразни заболявания са регистрирани през изминалата седмица в Шуменско. В предходния период те са били над 2 пъти по-малко – 23.
Увеличението се дължи на големия брой положителни за коронавирус, става ясно от справката на регионалната здравна инспекция в областния център. От всички установени случаи на остри заразни болести, 6 са тези с респираторни заболявания и грип срещу 9 седмица по-рано. 4 са случаите на ентероколити. В Велики Преслав и село Тимарево е регистриран по един заразен с скарлатина. През изминалата седмица няма заболели от варицела, няма и нови случаи на потреска. В Шумен е установен заразен с марсилска треска и един с ламблиоза, показва още здравния бюлетин. Над една трета от практикуващите лекари у нас са на възраст между 55 и 64 години. Повече от 17% са преминали пенсионна възраст и едва 14% са младите медици до 35 години. Това показват данни на Националния статистически институт за миналата година. 29612 са практикуващите лекари, като на един медик се падат по 235 пациенти. Денталните специалисти в страната са близо 7400, а сестрите са около 30500. Най-голям е делът на общопрактикуващите медици, почти 14% от всички, следвани от кардиолозите, които са около 6%. Осигуреността с лекари в Шуменска област е 30 на 10 000 души при 42 средно за страната. 341 лечебни заведения за болнична помощ с малко под 54 000 легла функционират към края на миналата година в България. Многопрофилните болници са 184. Средно в страната на 100 000 жители се падат 776 болнични легла. За Шуменска област броят им е доста по-нисък, около 550 легла. 66 000 лева са събрани до този момент в помощ на Силвия, която страда от тежко онкологично заболяване. Близо 12 000 лева са от кутиите, поставени в различни търговски обекти в Шумен. Състоянието на Силвията в момента не е много стабилно. В момента в болницата в Турция укрепва тя с специални захранвания, защото сама не може да се храни. Много е слаб организма и казват, че не могат да я приложат имунотерапията, за която в момента, нали, се надяват да е в много скоро време, докато не я закрепят малко. Като цяло не е много стабилно, но всички тук се надяваме в тези дни да е още по-добро. По думите на Цветелина Долчева, от клиниката не са дали оферта за лечение, тъй като все още лекарите не могат да направят имунотерапия. Шанс даваме ние, всички хора, които сме до нея. Те казват, че има шанс и до последно надеждата крепи човека. Организаторите на базарите изказват благодарности към всички дарители и към онези, които са отворили дълбоко душата си в помощ на Силвия. И призовават, нека хората с големи сърца отново да покажат, че заедно можем да победим и най-страшната болест. С теб сме, Силвия! Близо 60 000 са седмокласниците, които се явиха на днешното национално външно оценяване по математика. В Шуменска област на изпита се явиха 1357 души. Тестът продължи 150 минути, а за учениците със специални образователни потребности бяха предвидени до 80 минути допълнително. Разстоянието между тях на двора, в коридорите и в изпитните зали беше на не по-малко от 1,5 метра. В училищата, в които на изпит се явяваха над 100 ученици, влизането ставаше през два входа при наличие на такива. Резултатите ще бъдат обявени до 28 юни, а подаването на документи за участие в първия етап на класиране за прием в 8 клас е от 3 до 7 юли. Над 50 000 възрастни и хора с увреждания в страната са били подкрепени с патронажна грижа по време на извънредното положение, обобщават от Министерството на труда и социалната политика. Обхватът на групите беше разширен с цел да се осигури превенция на разпространението на коронавируса и да се подпомогне достъпът до услуги на най-уязвимите. Подкрепа са получили и хората, които са били поставени под карантина. Договорените средства по новия компонент са повече от 31 милиона лева. Те се използват от общините за предоставянето на услуги, като доставка на храна, хранителни продукти и продукти от първа необходимост, както и лекарства и плащане на битови сметки. По програмата Топъл обяд са били подпомогнати над 65 000 души. За периода от 27 ноември миналата година до 28 февруари са били предоставени хранителни продукти от първа необходимост на близо 500 000 нуждаещи се. Предвид епидемичната обстановка са били разпределени още 1 405 тона храни, с които са били подпомогнати над 58 000 души.
Falkomet ще се произвеждат детайли за ходовата част и за акумулатори на електромобили на германски гигант в автомобилостроенето. Това съобщи пред журналисти председателят на надзорния съвет на Alcomet Фикрет Инже. Към момента продължават строителните дейности по сградния фонд. Голяма част от оборудването, което е необходимо, е закупено. Artık çok hassas işlenmiş malzemeler alüminyumdan imal edeceğiz. И всъщност ние вече ще произвеждаме изключително деликатни, ако мога така да се да кажа, материали. Bu çok önemli Alcomet için. Това е изключително важен момент за Alcomet. Hani ne kadar doğru tanım ama bir üst lige geçmiş olacağız. Сега не знам дали ще бъде точна дефиниция да го кажа така, но минаваме в по-висша лига. Сключеният договор с водещата световна автомобилна компания е за 10 години. Първите части за електромобилите ще бъдат изработени в Шумен още това лято, а масовото производство ще започне през 2022 година. Голямата шуменска компания вече е готова да стъпи на американския пазар, откъдето са проявили интерес към продукцията й. Междувременно Българо-турската търговско-индустриална камара сключи меморандум за разбирателство със Съюза на камарите и стоковите борси на Турция. Той дава възможност, дай Боже, като падне пандемията, нашите членове да стигнат до един огромен пазар, до една огромна маса от фирми, които могат да се търсят партньори, да се търсят сътрудничества, да се презентират дейности, да се привличат инвеститори и така нататък. Предстои ни да се срещнем и да уточним конкретни неща, които ще правим. Но най-общо те ще се свеждат до организиране на съвместни форуми. В нашия сайт, ако влезете, ще видите вече има една много практична платформа, която е, се казва Top2B. Която дава възможност да се предлагат неща за продаване, за търсене, партньорства, предлагане на стоки и така нататък. Този меморандум за сътрудничество давал възможност и на индустриалните паркове у нас да се презентират. Интересът към шуменският бил особено голям в Турция. От началото на кризата с COVID-19 Българо-турската търговска индустриална камера е събрала средства на стойност 200 000 лева от свои членове. Раздадени са над 500 кашона с хранителни продукти на нуждаещи се хора. Предвидени са кашони и за шуменските скаути от клуб Мадърски конник. Общинският съвет в Шумен ще работи по нов правилник. Заради кризата с коронавируса, временната комисия, ангажирана с прецизиране на старите правила и добавяне на нови, заседава в удължен срок. Финално, преди гласуване в сесии на зала, бяха обсъдени предложенията, постъпили в рамките на общественото обсъждане на документа. Сред тях това на кмета на село Мадара Неделчо Неделчев за участието на сесия на кметовете на населени места и кметските наместници – да се осигури маса с микрофони. Именно тези хора ще имат право да седнат на тази маса тогава. Иначе останалите кметови и кметски наместници могат да се седат на столовете и да вземат по начина, по който досега са вземали отношение по въпросите. Юристите в комисията изразиха мнение, че предложението на кмета на Мадара не касае правилника, а е въпрос на техническо обезпечаване. Тази позиция подкрепи и председателя на Общинския съвет Красимир Минчев. Ангажирам се като председател да осигуря своевременно достъп, микрофони, ако най един и два, и да им давам думата на тях, когато се отнася по въпроса за тяхното населено място. Възражение предизвика и предложението на Милен Маринов за заседания под 15 минути съставите на постоянните комисии да получават 50% от предвиденото възнаграждение. Заседанията на Общинския съвет или на комисиите не са нито маратон, нито спринт, нито щафет. Когато комисията се е подготвила, общинските съветници са подготвили, вземат бързо решение, няма спорни въпроси, защо трябва да вкарваме някакви такива изкуствени норми и да предизвикваме стоене на общинските съветници в една зала. Да се върна и на извънредното положение. Призива беше да се заседава при нужда, спешно, оперативно и бързо. С мотиви, че комисиите не са еднакво натоварени и че времето не може да бъде показател за качество на свършената работа, конкретното предложение на Милен Маринов не беше прието. Окончателният вариант на новия правилник за дейността на Общинския съвет ще бъде подложен на гласуване в сесии на зала.
Община Шумен ще постави допълнителни контейнери за строителни отпадъци на обособения терен в района на тежкия полк. Очакваме, може би, до края на тази седмица или в началото на следващата да получим нови контейнери за строителни отпадъци, 10 броя, като ще разположим допълнителни контейнери на площадката, която към момента тече почистване и е затворена за граждане до петък, включително тази седмица, и ще разположим нови контейнери. Контейнерите са предназначени само за строителни отпадъци, като домакинствата могат да изхвърлят до 1 кубичен метър. От общината ще засилят и контрола с цел да не се допуска безразборно изхвърляне на всякакъв вид отпадъци из целия терен. Важно е да кажем на гражданите, че това са контейнери за инертни строителни отпадъци. Там не може да се изхвърлят никакви други отпадъци. Визираме едрогабаритни мебели, килими, мокети, дрехи. Категорично е забранено на терена в бившето военно поделение да се изхвърлят останали след ремонти бои, лакове, разредители и други влагани в строителството химикали, които са опасни отпадъци. Община Шумен разполага с център за приемане на опасни отпадъци, намиращ се на изхода на Шумен в посока Варна, където гражданите съвсем безплатно, нали, могат да си предават опасните отпадъци, като център разполага и с мобилни пунктове, които ходят по определен график в населените места, не само на територията на община Шумен. Графикът на мобилните пунктове за опасни отпадъци е достъпен на интернет страницата на община Шумен. Информация се публикува и от останалите общини, които членуват в регионалното сдружение за управление на отпадъците. Майка с две деца се отзоваха в шуменската болница след катастрофа между два автомобила на автомагистрала Хемус, пътуващи от Шумен посока Варна, съобщават от МВР в града. На място са били изпратени екипи на полицията, пожарната и спешната помощ. Те са установили, че шофьорът на лек автомобил с варненска регистрация е застигнал на магистралата друг лек автомобил също с варненска регистрация и го е ударил. Жената, която е била зад волана на автомобила, е загубила контрол, ударила се в мантинелата и се е преобърнала в канавката. Водачът на другия автомобил се е завъртял на пътното платно. В шуменската болница за преглед са били откарани жената и двете деца на година и половина и на 6 години, които са контактни. Жената е на 31 години, а шофьорът на другия автомобил на 71 години. Децата са били прегледани и макар че нямат травматични увреждания, са оставени под наблюдение в болничното заведение. Майката на децата също е невредима, шофьорът на другата кола също не е пострадал. Специализирана полицейска операция по противодействие на конвенционалната престъпност под наблюдението на прокуратурата се провежда на територията на град Каспичан, квартал Калугерица, както и в село Каспичан. 6 полицейски екипа са на терен и извършват засилени проверки на контролните пунктове, които са ситуирани на входовете и изходите на населените места. Екипи на пътната и охранителната полиция извършват проверки на водачи на моторни превозни средства, а служители на криминалната полиция проверяват криминалния контингент в населените места. Разнообразни културни събития на откритата сцена в парк Студентски ще се провеждат през цялото лято в Шумен. Тя е изградена от общината и е с капацитет от 250 седящи места. Там могат да се организират концерти и събития както от местни състави, така и от външни продукции. В програмата с културни прояви на открито през следващите дни предстоят два концерта със свободен вход за публиката. Тази събота, 20 юни, от 20 часа градският духов оркестър Михаил Биков кани шуменци на празник. Празничния си концерт. Спектакълът е посветен на 50 години от създаването на оркестъра. Шуменските музиканти ще изсвирят различни популярни произведения. Събитието се организира от община Шумен и читалище Стилиан Чилингиров. На 2 юли, четвъртък, от 20 часа ще се състои и вторият концерт в парка. На откритата лятна сцена ансамбълът за народни песни и танци Шумен ще представи спектакъла «Фолклорно веселие».
Алкомет вече е директен доставчик на германски гигант в автомобилостроенето. В шуменското предприятие ще се произвеждат детайли за ходовата част и за акумулаторите на електромобилите на известна марка. Това съобщи пред журналисти председателят на надзорния съвет на Алкомет Фикрет Индже. Към момента продължават строителните дейности по сградния фонд. Голяма част от оборудването, което е необходимо, е закупено. Artık çok hassas işlenmiş malzemeler alüminyumdan imal edeceğiz. И всъщност ние вече ще произвеждаме изключително деликатни, ако мога така да се да кажа, материали. Bu çok önemli Alkomet için. Това е изключително важен момент за Алкомет. Hani ne kadar doğru tanım ama bir üst lige geçmiş olacağız. Сега не знам дали ще бъде точна дефиниция да го кажа така, но минаваме в по-висша лига. Сключеният договор с водещата световна автомобилна компания е за 10 години. Новата инвестиция на предприятието, която се забавила заради пандемията от коронавирус, скоро ще започне да функционира и именно с поръчката на частите за електромобилите. През летния сезон всъщност ще започне производството на първите части. Факат топла алде юкли миктарда 2022 сенесинде өздеме башлят. 2022-де. Яни 1,5 сен. През 2022 да кажа, ще започне масовото производство. Допълнително още 50 души ще бъдат заети в предприятието. Това ще стане последния начин. Ейтивни инсанлар, яни PLC билен, ондан сора CNC тезгахлари вар я, CNC тезгахлари. CNC? Машини. Специални машини CNC, каза господин Индже. Компютър контроли, макиналар. Това са машини всъщност под компютърен контрол, които работят. Ще бъдат назначени хора, които са вещи. İşte onlar da çalışacak insanlar var. Тази област да кажа, да. Тоест квалифицирани кадри. Голямата шуменска компания вече е готова да стъпи на американския пазар, откъдето са проявили интерес към продукцията й. Фабрикамата 1100 insan çalışıyor. 1100 души всъщност работят в нашето предприятие. Hiçbirisini işten çıkarmadık. Нито един не е останал без работа, т.е. не сме уволнили никого. Yarım gün çalışsın vesaire diye maaşında kesinti yapmadık. При никого всъщност не сме намалили работното време, за да рефлектира това и на намаляване на трудови възнаграждения. Ve bunu yapmayacağız. И няма и да имаме нещо такова, няма да предприемем нещо такова. Şimdi fakat Avrupa'da bütün ekonomiler geriliyor. Но в Европа, както и вие виждате, Америка всички öyle. Икономики всъщност се свиват. Милионар, хатта 10 милион, 10 милион инсан işsiz kaldı. Милиони хора останаха без работа. Tabi, insanlar işsiz kalınca gelirleri azalıyor, satın alma güçleri azalıyor. Като останат без работа, им се свиват доходите. Така се намалява и покупателната способност. Dolayısıyla önümüzdeki günlerde talep açısından mutlaka düşüş olacak. И съм сигурен, че в близко време ще има спад в търсенето. Biz de bunun için hazırlık yapmaya çalışıyoruz kendi fabrikamızda. И ние се опитваме, всъщност, нали, доколкото можем, доколкото се умяваме, да се подготвим за този период. Там bilemediğimiz için işte ABC planları yapıyoruz. Понеже не знаеме как ще се развият нещата, правим няколко варианта, няколко плана. Оптимист сценарий, иншаллах öyle olur. Оптимистичен сценарий, се надяваме да се случат нещата така по този нормал, начин. Bir de pesimist. Един нормален вариант pesimist. Имаме, един песимистичен сценарий yani, имаме. Дай Боже да не се стига до там. Kesin olan bir şey var ki talepte düşüş olacak yani. Evet, evet. Но съм сигурен, че в търсенето ще има спад. Biz öncelikle işçilerimizin sağlığına ve gelirlerini öz önüne koyarak bu şeyi arttıracağız. Но за нас всъщност приоритета е здравето на нашите работници и служители и техните трудови възнаграждения. Onun için de şöyle çeşitlendirmek istiyoruz. Mesela biz hep Avrupa'ya satıyorduk daha çok. Ние всъщност искаме така да приложим една диверсификация. Продавахме предимно за Европа. Америка е да бащата да сатме. Сега започнахме вече да изнасяме и за Штатите. Българо-турската търговско-индустриална камара сключила меморандум за разбирателство със Съюза на камарите и стоковите борси на Турция. Той дава възможност, дай Боже, като падне пандемията, нашите членове да стигнат до един огромен пазар, до една огромна маса от фирми, които могат да се търсят партньори, да се търсят сътрудничества, да се презентират дейности, да се привличат инвеститори и така нататък. Като наблюдател от страна на тази организация, от управителния съвет на ТОП е посочен и е подписал всъщност документа председателя на Търговско-промишлената палата в Тикирда.
Кердак, има един град, който е близо тук в тракийската част на Турция, и с който ние ще осъществяваме тази дейност. Предстои ни да се срещнем и да уточним конкретни неща, които ще правим. Но най-общо те ще се свеждат до организиране на съвместни форуми. В нашия сайт, ако влезете, ще видите вече има една много практична платформа, която е, се казва TOP2B, която дава възможност да се предлагат неща за продаване, за търсене, партньорства, предлагане на стоки и така нататък. Много прагматична. Нашия сайт е двоязичен. През тези месеци на пандемия се опитвахме да помагаме нашите хора с вебинари, с информация за най-различни мерки на правителството, за да стига до тях. Превеждахме ги на турски, на английски език. Една съществена част от дейността ни беше да организираме дарителски кампании. И вчера сумарно се опитвахме да сметнем колко общо, както Алкомет в лицето на господин Индже, така и други наши членове на камерата се включиха в призива на господин Индже за дарение в различните дарителски кампании и стигнахме до сметката, че са дарени средства финансови за 200 000 лева, поне 200 000 лева, които в общините, в Червен кръст. Знаете колко сметки бяха организирани в цялата страна. Последното, което правим, което виждате тук в момента, е една голяма акция, която направихме с помощта на посолството на Република Турция в България. Това са хранителни пакети с хранителни, трайни хранителни продукти, много сериозни, ще ги видите след това какво съдържат. Всеки един от тях е на стойност 40 лева и те стигнаха до такива, раздадохме над 500. До организацията на инвалидите, на слепите, раздадохме на Православната църква, отец Димитър, раздадохме оня ден, ако сте били, на ветераните от войните, които там получиха ни ордени в Добри войник, те са над 100 годишни вече, 101 годишен има един от Кьолмен, Ахмед Льотев се казва, на 101 години ветеран от войната. Раздадохме на дома за душевно болни на Лозево, голямо количество такива пакети. Тези последните са за скаутите, които ще си ги получат утре. За един скаутски лагер са достатъчни, за да покрият нужди, защото съдържат боб, брашно, ориз, леща, сол, кускус, ювка, олио, захар и така нататък. Обновихме и членския състав, защото това споразумение с ТОП всъщност ще даде възможност на много фирми да презентират дейността си в един огромен пазар. Държавната компания Индустриални зони, това е едно държавно предприятие, станаха членове на камерата. Те стопанисват няколко зони и паркове в страната, но интереса към индустриалните зони и паркове, в това число и към Шуменския парк в Турция е огромен, защото те дават много големи възможности при една добра инфраструктура. И затова държавната компания така е вече наш член. Започнахме една кампания да привлечеме висши учебни заведения към камерата. Шуменския университет е първият, най-моходи на Шуменския университет да бъде член на камерата, но сме отправили покани и към няколко други вузове в провинцията основно, за да можем да съчетаем по някакъв начин бизнеса с образованието заради липсата на работна ръка. Пак се връщам на индустриалните зони. Снощи проведохме един разговор с една новоизграждаща се индустриална зона в Стара Загора, която е партньорство между държавната компания Индустриални зони и община Стара Загора по 50%. Изграждат нещо подобно на нашето. Те също ще станат членове на камерата. Идеята е, че чрез тази организация ТОП ние можем да правим неща с палатите в Турция. Те са основният двигател на бизнеса в една община или в едно валийство, в една област. С много големи възможности, с много големи както имиджови, така и финансови възможности. И затова нашите членове, а и други бизнес партньори, така се ориентираха към това, защото им дава един много бърз и кратък път към един огромен пазар.